Здравейте хора! Днес ще ви покажа как да си пуснете Biotech Hack. Той тръгва само на CS1.6 Warzone тоя. Някакъв значение, само да ви състям. Да. Цъкате върху линка, той ще го има в описанието. Това е той. Изчаквате само малко да ви зареди тук. Така. Аз няма да си го тегля, защото вече съм си го изтеглил. След като си го изтеглите, така. След като си го изтеглите, давате в Winrar, където сте си го изтеглили. Трябва настройките на CS да ви са на OpenGL или на DZ3 там нещо си. Така. Това VIP е демо плеер. Това го поставяте, аз ще ви покажа къде е тук. Да. Това е нужно тук да се постави. Така. След като си го поставите тук, давате в стрикем. Тук пише тук ясно стрикем. И поставяте тези работи тук. Така. След като си ги поставите, се втизате в теста да си го проверите дали е станало. Така. Примерно, както виждате, има, мисля, че е на ето D3D. Това гама и това Big Test трябва да мина до край така. 640 на 470, Medium 16 бита, нормал. Да години си го видите. След като си го таковате, давате конзолата да проверите дали е станало. Както виждате, е станало. Сега тук пише от Т се спейдва. От Р се спира. Демек да правите autoduck. От Х си смените ръката. От М си избирате там нещо си. А от F вижда командното меню. Да. Проверявате, например, Dedus, новото и така. И влизате. Само малко да зареди. Така. Само да намаля звука. Така. Да. Както виждате, има Autoduck и такова изпака. Сега, следното. Пишете SV долу на Gravity и, например, 0,0,0. Сега вижте какво става. И не ви дава да паднете. След като напишете SV долу на Gravity 80 и падате. И си джампите така. Само да се силя мишката. И така си джампите. А от Т, както ви казах, вижте какъв спид сега има. А от М само изписва там долу нещо си. От F вижда командното меню. Така. Например, това е за камерата. Това няма да ви трябва. От, както казах, от Х може да смените ръката, но аз няма да я сменям. И да. Има тук други простоти, колкото са там да си усилвате. Да крашвате сърва, да го забиват мек. И вижте какво правят. Чай, какво беше то?
Да. От Б ви се усиват парите. Така. Ам, от G там нещо се усилате. И от Т правите на бавен кадър. Това значи да ви по-яко нещо такова. Да, хора, това беше от мен. Ако съм ви помогнал, ликай и се абонирайте. Довиждане.